Здравейте, прекрасни! Добре дошли в ново видео от мен. Аз съм Надя. Ако са ви интересни грим видеа, видеа за деца, семейни видеа, козметика, красота и каквото там, абонирайте се към моя канал. Много ще съм щастлива. Оставете ми палчета нагоре, коментирайте, питайте ме всякакви неща, свързани с красота. Опитвам се да отговарям на всеки. Днес видеото е по-различно от обичайното. Както виждате, съм с доста силен грим и точно този грим ще правим днес. Но какво виждате? Всъщност, виждате ли разликата, че едното око е синьо, а другото е зелено? Не съм се объркала. Това е съвсем нарочно. И днес ще ви представя една феноменална колекция и то по-скоро дизайнерската колаборация на Lancome и фешн фотографите Мерт и Маркос. Тази колаборация, в момента в който я видях, знаех, че трябва да имам нещо от нея. Супер неочаквана, супер необичайна, много интересна. Колекцията ще бъде налична само единствено онлайн в магазина на Douglas. Ще ви сложа отдолу линк и ще ви кажа кога ще може да си я закупите. Интересното е, че продуктите са супер лимитирани, супер интересни, нищо, което сме свикнали да виждаме от Lancome по принцип. Заедно ще разгледаме продуктите, ще направим заедно този грим и ще си поговорим повече. И за да не губим повече време, може би е време да пристъпим към това, което имам да ви показвам. Първо имаме две червила от колекцията L'Absolu Rouge. Съжалявам, ако не го произнасям правилно, но само френски не съм учила в този живот. И двете текстури са мат, единият е цвят 189, а другият е 198. Това си е съвсем класическо, хубаво наситено червено, а това е по-скоро оранжево. Леко чили пепър цвят. Етки. И сега ще ги тестваме. Това са двата цвята. Абсолютно ярко, много ярко оранжево. И това е невероятно класическо червено. Изключително красив цвят. Много го препоръчвам. Това всъщност е цвят 189. Да, ако нямате мега червеното, това е страхотно. И има трети цвят към серията, което вече, ако не се лъжа, даже е черно. Мисля, много фешън едиториал цвят. Така, това бяха двете червила. Сега минаваме към нещо мега яко и супер интересно за мен. Ето тези два продукта. Това са сенки за очи, които са в течен вариант. Аз държа цвят 01 и 02. Едното е зелено, другото е синьо. Ето как изглеждат. Всъщност почти не се вижда нюанса, просто защото и двете течни сенки са с черна основа, т.е. са черни с просто син или зелен брокат вътре. И сега нанасяме. Така, мисля, че въобще не се вижда кое. Ще ги изчакаме да изсъхнат и ще ви покажа един трик. Не бързайте, когато работите с течни сенки, просто защото ако не са изсъхнали на 100% и вие, например, отворите окото, просто край. Всичко приключва и заминава целият ви труд. Така че бъдете по-търпеливи с течни сенки. Някои марки съхнат по-бързо, други съхнат по-бавно. Просто подсигурете си, че имате достатъчно време. Така, при изсъхване, между другото и двата стават мат и не знам въобще дали забелязвате, че има някакъв нюанс. И двете изглеждат почти черно. На пръв поглед, но ще ги изчакаме още малко. Иначе през това време искам да ви кажа, че в самата колекция има още доста продукти, за които не съм на 100% сигурна дали ще бъдат налични в България. Има, например, най-различни сетове за очи, с изкуствени мигли, с мини спирала, Monsieur Big. Има много вариации. Ще видим, когато дойде време, какво всъщност ще пристигне при нас и какво ще бъде налично. Интересно, че аз не бях чула за тази колаборация, но доста ме изненада и доста ми привлече погледа.
В едно интервю ме бяха питали кои според мен са новите трендове за 2020 в козметиката. И аз бях категорична, че една от най-големите тенденции ще бъде тази с неочакваните колаборации. Точно каквото направиха Шейн и Джефри Стар. Ето примерно тази колаборация, което е рядко срещано всъщност. Козметичен гигант направи колекция с фотографии. Да, мисля, че много интересни неща ще има в тази година. Така, мисля, че изсъхнаха и сега е време да ви покажа моя трик. Много лекичко с пръст забърсвам отгоре сенките. И всъщност какво се случва? Казах ви, че сенките са на черна основа. Тоест, когато вие нанесете сенките, най-горния слой се покрива с черно отново. И това губи блясъка на самия цвят. Какво правя аз? Лекичко го забърсах и вижте как веднага се показа пигмента отдолу. Същото ще направим и с зеленото. Виждате ли как излиза? Внимавайте, правете го много-много нежно, защото може да си обелите сенките. И ето ги. Вече виждаме кое е синьото и кое е зеленото. Ако ползвате тези сенки на очите си, не забравяйте да направите това нещо, защото, както видяхте, директно нанесени изглеждат абсолютно черни. Кое ви харесва повече? Преминаваме към следващата част и то най-интересната. Преминаваме към палитрата на Мерк и Маркос в колаборация с Lancôme. Палитрата се казва After Dark и съдържа 10 цвята. Сенки за очи. Палитрата е много-много красива. Материалът е картон и е с много красиви текстури. Тук има лак, тук е мат. Много е готина. Това, което много ми хареса на пръв поглед, е всъщност, че сенките са доста големи като контейнери. Виждате ли? Тоест, ще си имате палитрата за много-много време. Не е някаква миниатюрна с ето толкова мънички сенчици, които свършват бързо. Всъщност, сенките са си доста. Имаме някои, които са доста по-приглушени, по-натурални. Например, ето тези може да ги използвате и за по-ежедневен грим. И вече имаме ни много-много ярки сини, лилави, имаме зелено. Нямам търпение. Всъщност отворих палитрата, когато я получих. Просто нямах търпение да я видя, признавам си. Но не съм сложвала нищо. Тъй, че сега заедно ще видим как стоят цветовете. Почваме с кое почнем? С златното, разбира се. Така, то виждаме, че си е доста плътничко. В него се усещат брокатени частици. Тоест не е тип крем златно, ами си е с буркат вътре. Така, следващия цвят. Може би този бял, това слонова кост. Той е доста кремов, в смисъл доста крем като усещане. Много по-гладък е. Би го определила като екрю перла, но леко студена. Така, продължаваме нататък. Третия цвят, който се казва аметист. О, страхотна текстура. Вижте колко са плътни и покривни. Много, много плътен и много нежен. Много кадифен като усещане. Продължаваме с зеленото. Неговото име е Emerald. Ето. Той е леко хибриден между двата. Хем има частички, хем е по-кремообразен. Много странно. Мисля, всички сенки явно са различна текстура. Продължаваме с Silver Sky. Тоест синьото. Да, той е абсолютно като златното. По-брокатен. С идеята, че може да се рони леко. Внимавайте. Ето го как изглежда. Хубаво, хубаво синьо, но с частици вътре, които са сребърни. Така, продължаваме нататък с Electrified.
Това е това невероятно електрическо синьо, което е чист мат. Вау! Окей, харесва ми. Много, много добър пигмент за матов цвят. Не 100% покривен. Абсолютно 100%, което е трудно да се постигне, признавам. Хубав цвят, харесва ми. Така, продължаваме с следващия цвят и той мисля да бъде черния, който са го нарекли Dark Spell. Хубаво черно, 100%. Вау. Да. Страхотен черен цвят. Вижте колко е плътен. Много добър. Продължаваме с Dawn. Това е... Джорджо Армани наричат този цвят греш. Това е тяхна измислица между бежево и сиво. Много хубаво. Леко крем като текстура. Виждате ли цвета? Много хубав цвят. Много ми харесва. Много е интересен. Топло сиво. Доста топло сиво. Така, продължаваме с Midnight. Midnight е тъмно синьо с лек перлен ефект. Не прекалено перлен, не като ето този горе, но пак има лека перла. И последният цвят в нашата палитра се казва Ultra Violet, който отново е като златния и като синия отгоре с едър брокат вътре. Харесва ли ви палитрата? Много интересни цветове. Първоначално, когато я видях, всъщност първата ми мисъл, която мина през ума ми, беше Патма Град. Не знам, споделяте ли това мнение, а според мен има нещо общо, има и като цветове, и като визия носи едно леко Патма Град усещане. Ако не знаете кое е Патма Град, бързо в Google. Според мен цветовете са страхотни и разнообразието от текстури е доста добро. Единствено бихте имали проблеми с този, този и този цвят, просто заради едрия брокат вътре, който може да се нарони и всъщност не прави цветовете 100% покривни, каквито са останалите от палитрата. Реално единствените два матови са ето тези двата. Синьото и черното. Стига съм приказвала, може би е време да пристъпим към реално интересната част и то това е да пробваме самите сенки на очите и да видим как стои и каква визия ще измисля. Въобще не съм си мислила, ще го карам тотално на фристайл. Какво правим първо? Основа за сенки. Почвам с златния цвят и ще го нанеса в началото на окото. Защото, що да не. Това златно определено ми харесва, защото не е типичното златно, което е супер нахално жълто, ами е доста доста приятен жълтеникъв цвят, без да е прекалено силно. Така, взимам си зеления цвят. Плоска четка и потупвам върху клепача. Внимавайте, защото тези цветове са с едър брокат и ако не ги потупвате, веднага ще паднат на... веднага ще се наронят. И понеже съм любопитна, за другото око просто ще взема... Ето за цялото. Взимаме си блендинг четка и
момент да ги погледна. Ще взема все пак ето този цвят. Лекичко на блендинг четката и ще разнеса ръбовете. Красота. Определено тук стана по-добре. Тук някак си синято се разнесе допълнително. Изглежда по-различно. С зеленото изглежда по-фенси. Така. Взимаме чиста четка. И взимаме от светлия цвят. Насаме под веждата. Да изпъкне хубаво. Определено на зеленото се комбинираха много по-добре цветовете. Но пък за това правим теста, нали? Тук някак си синьото и сивото се сляха. Взимам Fix It, Forget It на Lancome, фиксиращия спрей. И ще взема отново от зеленото. И два пъти пръскам четката. Сега взимам от синьото. Отново пръскам. Когато напръскате четката, всъщност сенките стават много по-интензивни като нюанс. Така, продължаваме може би с черното. С плоска четчица. Вау, колко хубаво черно! Много, много добро черно. С него правя рамка на долния клепач. Черно доста ми харесва. Може би едно от най-добрите черни, които имам. Ето така. Оформихме. И сега с по-малка четка отново взимам от сивия цвят и ще направя черното опушено. Никога не съм била фен на сивите сенки, но мисля, че с тази носталгия към 90-те се завръщат с пълна сила. Можем отново да вземем блендинг четката и с мъничко черно леко да подчертаем края на окото. Много леко. Интересно. Никога не бях правила грим с два различни цвята на очите, но ето. Поживяхме, видяхме. Леко се дозаигравам. Нещо интересно, което можем да направим е да вземем сега пешните сенки, които са може би най-интересният продукт от колекцията и да нанесем по клепача. Взимам първо зеленото. Все едно развалих целия грим. И сега да имам синьото. И стоя така. Мисля, че там изглежда се едно си прецаках грима. Време е да отнемем черния цвят от сенките и да оставим само бруката. Така, готови сме с синьото око. И сега само лекичко ще прилея началото.
доизкусарявайки визията си, може би сега е идеалният момент да ви разкажа малко всъщност за Мерт и Маркус и кои са всъщност те. Това са двама фотографа, които след може би няколко проекта, които правят заедно, усещат явно, че се справят страхотно в тандем и от тогава всъщност стават неразделни и работят под творческия псевдоним Мерт и Маркус. Тоест стават едно цяло. Нещо много интересно за тях и всъщност според мен това, което печели колаборацията им с Lancôme, е всъщност факта, че обожават процеса на приготвяне преди фотосесия. Тоест много-много държат на качествения грим, много добре направен и всички бюти процедури, които съпътстват фотосесията. Също така са известни с това, че много обичат да снимат жени, които са страшно силни, в смисъл power дами. Още първата им колаборация заедно като Мерт и Маркус веднага отива на корица на Dazed and Confused списанието, т.е. модния свят веднага ги вижда и приема. Освен, че снимат по прекрасен начин жени, те са известни с това, че работят за страшно много козметични брандове. Очевидно Lancôme. Други техни клиенти са Dior, Louis Vuitton, Gucci, Yves Saint Laurent и абсолютно всички супер сериозни имена в бюти индустрията. Тъй, че със сигурност тази колаборация е повече от заслужена за тях. Създадахме две супер галактически вдъхновени визии. Едната в зелено, едната в синьо. Сега остава да си сложа малко спирала, да си дооправя вежите, малко коректор, пускам всичко на забързан кадър. Между другото, спиралата ми е една от любимите, Monsieur Bic на Lancôme. Не знам дали сте я пробвали, но това е феноменална спирала. Не случайно към тази колаборация в един сет я има като мини вариант. Явно Мерт и Маркус споделят моята любов към Monsieur Bic. Мисля, че направо си завършихме визията. Какво стана? Станаха устните. Според колекцията трябва да нанеса един от тези цветове, но лично за мен идеята е вече too much. Нека да оставим акцента да са ни различните очи, едното синьо, другото зелено. Мисля, че според моя вкус и моето усещане, все пак най-добрият вариант би било нещо по-неутрално на устните и то не какво да е, а бих сложила изключително абсолютно прозрачен глос. Не знам, мисля, че не матови устни, не нюд устни, ами нещо супер 90-тарско, т.е. прозрачния глан за устни тип Кайли Минок, колко си спомняте едно време. Според мен това би било най-удачната комбинация. Според мен изглежда много яко. Знам, любовта ми към прозрачните гласове се завърта с пълна сила. Толкова ми харесва. Не искам въобще да чувам за мат повече. Ето ни! Това е нашата грим визия, която направихме с Мерт и Маркус и Lancôme After Dark палитрата, като включихме и кремообразните сенки. Няма да ви питам дали бихте излязли така навън, но надявам се грим визията да ви е била интересна и най-вече различна, да е била нещо по-необичайно. Моят крайна оценка е, че тази палитра е страхотна. Харесват ми цветовете. Етки, отново.
харесват ми текстурите, харесва ми разнообразието и ми харесва това, че палитрата общо взето ви кара да сте креативни, което е най-хубавото нещо, защото с поредната нюд палитра губим нашата креативност. Когато пред вас имате синьо, зелено, лилаво и така нататък, пускате вашия вътрешен артист на свобода и това е нещо готино за разнообразие. Благодаря, че бяхте с мен. Аз ви казвам едно чао и до скоро!